Здравейте! Зима е, студено е. Не е много за каране на мотори, затова реших днес най-после да сменя счупеното табло. Виждате го в какво състояние е. Счупих го в планините на Косово, карайки по тет маршрутите. При едно изтърване на мотора, навигацията, която беше монтирана тук отгоре, удари таблото и го счупи. Навигацията е здрава. Трябва да разглобя тази предна част. Много се надявам нещата да минат гладко и безпроблемно. Да започваме. Това е новозакупеното табло от Yamaha, което е по VIN номер. Ето парт номера му. Платих го 1300 лева приблизително, около 650 евро. Ето го както стига. Ето го, оригинално Yamaha табло. Би трябвало монтаж-демонтаж да бъде лесно. Закрепва се с тези три винта. Колко е лесно ще разберем в процеса на работа. Така, започваме демонтажа, понеже имаме екстендър на уиндшилда. Малко по-особен е демонтажа. Всяко болче има гайка. Започваме. Ползвам чужди ръце. Разхлабваме първо, за да може да повдигнем и да изкараме гайките без да паднат. Може би още малко долу. Така. И в момента се опитваме да направим ето това. Още трябва да се разхлабим. Не готово. Гайките да не паднат. Това е по-особеното. Поради това, че имам екстендър, твърде е вероятно да успеем да развием болтовете без да свалям целия уиндшилд. Сега ще опитаме с нужните шестограми този болт, този и от другата страна има същия шестограм. Ще опитаме. Дано да успеем, така няма да си играя да свалям уиндшилда, защото с тези гайци си отзади е малко играчка. По същия начин разделяме болта, който е от другата страна, просто обръщаме кормилото. Доста е тъмничко, но такива са ми условията. Ето го е болта. И таблото, ето по този начин, след развиването, се обръща и трябва да развием тези три болта и да изкараме куплунгът. Така куплунгът ще го откопчея. Ето го, куплунгът излезе. Така и това, което виждаме и го държи в момента е захранване за навигацията, което аз съм прекарвал. Сега ще освободя. Така започваме демонтажа на трите болта, които държат таблото и да се надяваме, че са само те. Така, този винт го бях разхлабил предварително. Това, което държи таблото, за да не мога да го изкарам навънка, е датчикът за температурата на мотора. Ето го. Развиваме ги болтовете. Таблото е съвсем логично на гумени тампони. Излизат с малко усилие и излезе. Това е ето го счупеното. Ако махна протектора, който е сложил, всички тези стъкла ще изпаднат. Таблото е абсолютно работещо, просто стъклото е на сол. Предполагам, че е нарушена и херметичността му. Сложил съм протектор за надраскване, но не е против счупване.
Вижда се ясно точката, където навигацията ми е ударила стъклото. Тук, навигация. Пак казвам, ще добавя видео към това филмче от самото падане. Да видите, това не е падане, е изтърване на мотора на една страна. Но късметът ми е бил такъв. Косово ми излезе малко скъпичко, но пък изживяването беше уникално. Затиснат ли си? Не съм затиснат. А? Таблото се чуви. Какво да го направи? Той падна. Ето го новото табло. Надявам се да е последното, което купувам към този мотор. Остава след подвързването всичко да бъде окей. Демонтажа се оказа изключително лесен. Притеснявах се, че ще имаме изненади, но всичко е окей. Монтажът по обратния ред. Така. Внимаваме да не ги изтървем. Втория болт. И като поука за мене лично трябва да намеря ново място за навигацията, защото при стилът ми на каране предвиденото от производителят място за мен не е удачно. За шосейно каране няма никакъв проблем да е там. Така, развивам болта, който преди малко завих. Внимаваме да не изпуснем шайбата. И ще сложа много малко локтайт. Тук има малко изцапано. Много малко. В доста от случаите, правилно или не, когато нямам локтайт, използвам обикновен лак за ногти дамски. Работи доста добре като фиксиращ компонент. За мое спокойствие повече, отколкото да има нужда. Показах ви как можем да изтървем отново. Така, изтървахме шайбата. Преминаваме към магнитните свойства на металите, някои от тях. И ето е шайбата. Внимавайте, защото обикновено не могат да се намерят, като паднат надолу. Проверяваме. Всичко е окей. Следващата стъпка е да бутнем отново куплунгът. И сега да видим какви сме ги свършили. Слагаме ключа. Даваме на контакт. Всичко работи. И единственият недостатък на новото табло е, че моторът ми е на 0 км. Така срещу 1300 лева се здобих с чисто нов мотор. Шегувам се. Ако се закачи на ОПД-то, там от компютъра се излизат реалните километри. Готови сме. Изключително съм щастлив, че всичко стана така, както трябва да бъде, без никакви усложнения и без някакви недоразумения от страна на поръчки за табло и така нататък. Това е. Всичко добре.